Здравейте на всички! Аз съм Банко, за да свържа вратата. И днес ще играя Shepherd онлайн. Искахте отдавна да играем. И сме тук с Иван Колев. Когато си играе на телефона. Той си играе на Clash Royale. На Clash Royale, да. Сега както винаги хора, нищо не виждам. Героя ми е преоблякан, аз не знам. Значи. Continue! Сега. Малко говори нещо. Ние сега направихме клип. Проблеми е от новите. Ти от новите хора. Почваме. Сега. Малко да позагрея. Загрявам. Загрявка. Гол! Бърви сме. Ти мене ли ще избутваш, бе? Сега ще опитам. Ето. Като се правиш на много важен, аз печеля. Аз съм първи. Добре. Абе. Тебе ще бутна. Буст! Ей, че ме обърна. Гадно. Разпаун. Нищо. Абсолютно нищо. Отново. Сега са бъгна. Ей, това. Опа, аз ако не отворих парашут, бе. Дейн смеса. Ама знам как се активира джъмпа, ама... Парашута. Бихме. Кой съм? Хора, между другото, бихме някакъв странен. Той е пета арена на Clash Royale, аз ще кога ще снимам. Как ще я развием? Аз съм пета арена, сега бихме някакъв. Какво пихте? Какъв пи? Някакъв. Сега време! Да станем печи. Оп, не, гаден! Дай да го праща. Ами, защото ни виждаме бъркам ковчета. От колко човека сме? От 9 ние сме 7. Лошо е. Много. От първи 7. Може би. Оп, гол! Гол с нас пирна. Как се казва? Power! Ама как се казва, що с кола? Аха. Беше сега как я знаеш, ще да има. И примерно... Power Car! Какво стана, бе? Аха. Car Power! Какво? Еми, Car Power разбира на малко тъпно. Лио, готов с 4 лева. Къв слабак. Ти кой си? Аз 6. Да. Христо е 4. А пак той е 4 и 5. И е 5. Аз съм 2. 2 лева на... Значи още не можеш да си създадеш план. Знам то кой трябва. 3. Той е лесно. Ще го дигна. Той е ясно. Аха, разбрах. Какво ще разбрал ти? Разбрал вече. Разбрал и какво стана? Добре, ама... Аха. Какво? Виж, Банко, парашут. Не, отвори го, ако обичаш. Обичаш. А никой няма ти се моли тук, бе. Моли се вече. Какво са молиш? Какво ще вика? Не, нали се молиш? Тук там е чекпоинта и сме... Хора, браво, тут къде се отваря? От спейса. Падаме. Спейсна. От спейса, бе. Ми даде. Не! Сега ще ме върни на 100 км на предния чекпоинт. Не! Не как лагна. Лаги, бате, лаги. Гол! Що гол в нас? Они. Аз ще чак, пропишу. Чак. Они, то ще ме би. Проклятие! Подявайте. Вигаме! Аз съм професионалиста на света. Професионалист и още как? Ме как бе? То така професионалист?
Мекът, то тук има Inferno Tower, който е супер тъп. И хора никога не го, ама никога не използвате Inferno Tower. Като е най-тъпата карта на света. Повярвайте ми. Ама... Тук ще стане утре, като комбинация и нещо. Утре. Ухмали. Този път вече няма да съм... Бам. Ами ще го правя с другия вариант. Yes! Ма не. Yes! Не. Go-kart! Дяволите. Да, шести съм. Не, Go! Що гол на автора. Абонати идвайте! Почвам по начина на Minecraft Warrior. Go! Сега тук просто ще има ли просто ще има? Сега си пляскала, бе. О, не. Минус 22. Ще падна на четвърта арена. Скоро ще падна. Та вече съм умен на тези неща, знам как се прави. И съм... Про. Не, чакай. GTA 5 Pro! GTA 5 Pro! Между другото, Minecraft Warrior стана Pro и на Minecraft. Ти? Не бе, Minecraft Warrior. Уби Ender Дракона на Survivor. Нищо направим той на сървъра. Не знам дали ще снимам обаче. Ми давам такова обещание, защото... Тук има малко читъри да бъдем. Да бъдем читъри! Те да знам. Вече почвам по начина на Minecraft Warrior да си събирам абонатите. Minecraft Warrior. Абонете се за на Minecraft Warrior канала и за на Иван Колев канала и просто за на целия свят каналите, обаче става някакъв детска сказка. дето той не знае как. Ще да се още. Тей, сега как ще става тук? Тей. И за на Християн канала се абонирайте, и за Моя. И за твоя казах вече. Тук много хубавата скла отвътре, бе. Сега няма да си правя проблеми с First Person районе. Еми сега не мога в това нещо. Точно в този момент не може да я видим. Казвам ти. Сега обаче клипа става 8 минути и 1 секунда. Какво говориш? Не как баба. Какво става? Мога да са булстим, искат ли да са булстим? Go-kart! Go! Оп, сега няма да ме спираш, бе! Ей, само да съм се бутнал в тез. Абе, сега после ще гледаш клипа на Heaven Bull. Сега не е момента за клипа на Heaven Bull. В момента е момента за... Лап, втори! Втори лап. Второ обикол. Добре, хора. Надявам се този клип да е харесал. Ако така, харесате го, абонирайте се за моя канал. Ще пиша отдолу в описанието. На коя позиция съм забравил? Там, отдолу. Отдолу е да като цъкнете отдолу един вид под клипа. Малко... Глупаво. Не, малко просто да направя цирк. Както ме учи Minecraft Warrior, за да се печеля повече абонати. И надявам се да ви е харесал, аз бях Ванко. И абонирайте се на моя канал, пишете ми коментари и